Здравейте, приятели! Днеска ще отваряме парични наградки от един мой приятел. Той прави такива неща по поръчка. В смисъл, взима, купува някакви неща и вътре пъха пари. И едно нещо струва 10 лева. И аз съм взела 8 неща, за здраве ще отваря едно и се надявам много... Сега ще ви го покажа. Да не... Похарчила съм 80 лева и се надявам... Е, такива карти. Малко като са идвали за се таковали, но няма значение. Да знаете, че това е сестра ми, нов участник на канала е. 80 лева съм похарчила това и много се надявам да съм в плюс, да няма смисъл от това цялото нещо 20 лева, а да има поне 100 лева, се надявам да има. Да събера 100 лева. Така. Какво ще ви да кажа? Нека да започваме. Първо ще започваме с това. Забравих да ви кажа, че може да попаднат банкноти от 5 до 20 лева. Е, това да започваме, обаче тук се Ако се паднат по 50... Тук се виждат, че са 10 лева и са отворени, понеже малко пострадаха преди да ги отворим. Да отворим цялата пратка. Преди сега да ги отворя. Пострадали малко и намираме. Ето го ги сходира на кревата ми. 10 лева. Хайде, продължаваме с това портмоне. Ти колко мислиш, че ще бъде вътре? Аз мисля, че вътре ще има 10 лева пак. Аз мисля, че ще бъдат 5 лева. Пак 10 лева. Затвори ли само 10 лева? Значи, тая пари за мен. Ще го насве. Ето това ги сходираме. Е тази кутик на Линдор. Аз залагам, че вътре има 5 лева. Аз залагам 20. 10! Сега са 30 лева и... Изобщо... Добре се справяме. Ще сме отворили 3 неща и 30 лева. То едно е... Така. По 10 лева, да. Почваме да, с това портмоне. Аз залагам вътре, че има 20 лева. Поставя се тук да има наистина. 10 лева. Те сигурно слагат само по 10 лева. Никъде... Има много десятки, той се охарчил. А второто портмоне. Залагам, че вътре има 20 лева. Познах. Аз залагам, че вътре има 5 лева. Добре. Аз видях вече, така че няма да залагам. 20 лева. Да. Сега да видим какво има. Залагам 30 лева. 30, а то може да взема до 20. Ай, пука ми! Опа. 15 лева. Вау. А? Беше много вкусна. Нали? Аз нямам кака на видео да знаеш. Сега сестра ми ще ги се отваря картите. Добре, здравейте на всички. Отваряме такива чайна китайски карти, които вътре имат банкнота сигурно до 20 лева. Аз залагам, че вътре ще има 5 лева. Аз залагам 10. Аз... Добре. Вече знам колко им. Аз познах. 5? Да. 5 лева. За мен са си. И сега ще и сега ще преобриме колко са ни общо парите. Айде снимаме. Чакай. Искам да пробвам един лайфхак, вижте хора. Взема карти пъка. Нека да ги преобриме сега парите. Първо... Чакай. Преобриме... Това хора така ще ви остава, понеже трябва да... Прибера картите, ще има за малко черен екран. Мисля, че няма да има. Как да го прибера? А ти ме снимаш ли? Остави, аз мога после да ги прибера. Остави. О, добре. Аз ще преобриме. Сега ще преобриме. Колко пари имаме? Снимай ме, снимай ме. Ок. От петачките имаме две, които прави 80. Не бе, 80. От 10 тачките имаме...
5, това прави 50 лева. 10 плюс 50, 60 и 2 такива. Мои стачки прави 40 лева и това начава 60 по 40, прави 100 лева. И сме в много добър плюс. Изхарчил съм 80 лева за тези неща. Плюс 20 лева! В много добър плюс съм с плюс 20 лева, които е много добре. И да. Тези пари за какво ще ги похарчиш? За покупки от Шей, които ще видите след в следващото ми видео. Тези парички ще бъдат за покупки от Шей, които ще излезне. Аз вече ги поръчала нещата. Платили сме ги, обаче тези трябва да ги дам, понеже друг човек ги платил. И така ще ви покажем какво. Той ще излезе май на 2 ноември, видеото или на 1 ноември. И чао-чао! Чао!